Чакаме отговор от Ивайло. Ако той прецени, че може да преглътне нещата, които са случили в миналото, ще е добре дошъл в Левски. Има разговори, т.е. с него до каква степен като процент възможност е да станеш тренер? Разговори с него съм имал. Вече от тук нататък чакам да свършат ангажиментите му, за да реши той какво прави. Но пак казвам, всичките тази истерия, която се по медиите, която стана, че Петев е вече сигурен треньор, не е. Имали сме разговори, трябва да се уточнят някои неща и пак казвам, крайна сметка, той трябва да прецени дали може да приготви това, от което се случва. Дали притеснявате от реакцията на публиката, която видяхме предишния път, каква беше? Не. И че ще се обърнат срещу вас този път? Не се притеснявам. Говориш с тебе, предполагам, знаеш какво напрежение има в Левски, че всеки ден се говори за този отбор. Готов ли си да промениш нещо с твоето идване и изцяло нещата в Герена се променят? Вижте, аз не се притеснявам от предизвикателствата. Може би това ще бъде най-голямото предизвикателство в кариерата ми, но като цяло, който е смел, то успя. Работите ли вече по селекцията в Левски и УЕФА наложи едно доста сериозно наказание на отбора? Това ще попречи ли на окомплектоването на отбора? Не, това нещо няма нищо общо нито с селекцията, нито с това как ще се изгражда отбора. За нас първото и най-важно е да изградим структурите в клуба, Левски да върне името си, което беше за професионализъм, за отбор, който играе всеки матч за победа, който се раздава на терена. И това е най-важното, което трябва да направим, да обърнем малко внимание повече на детската школа, за да можем примерно да развиваме наши кадри. Хубаво е това, което се случва, че Левски налага млади футболисти, но това не трябва да става само цяло.